Добър ден, казвам сега на господин Асен Петров. Добър ден. Кандидат за общински съветник от листата на коалиция Партия на зелените и ОДС. Преди да започне разговора ни, няколко думи. Повече от 10 години служител в общинска администрация, през последните 2 мандата сте в частния бизнес, бил сте и заместник управител на Общинско дружество Комунал Универс, сега сте част от гражданската инициатива Данъкоплатците на Ямбол. Веднага въпроса, защо решихте пак да се впуснете в политиката? Защото съм възмутен, меко казано. Направо съм много ядосан как се разграбва общинското имущество в нашия град. И просто ме подсетихте с Комунал Универс. Да, 2 години бях заместник управител в това дружество, далечни години, 92-94. Комунал Универс преди 4 години беше една фирма, която имаше 100 работника и служители. Тя обслужваше дейността метене и озеленяване на нашия град. За тези 4 години за тези 4 години тя се стопи до, бих казал, нулев технически и работнически персонал. И това е благодарение на политическата изява на кмета господин Славов, който казва, че всичко това не е политика, всичко е работа и така нататък. Безобразието, което се извърши с тази фирма, започна разбира се, с закононарушения, с назначаване без решение на Общински съвет на прокурист, на човек, който няма качества, нито интелект да бъде управител на такова сериозно предприятие. В резултат на тези действия във фирмата постепенно започнаха да се крадат най-различни материали, строителни, отпадъчни железа, но най-бруталното действие, което се предприе, беше, че преназначиха работници, всички работници от тази фирма в фирма сливенска, на която собственика е бивш съдружник на кмета Славов. Това е фирма Екобул Агро. Работниците на Комунал Универс бяха назначени в тази фирма под формата на гражданско дружество комунални дейности. И реално какво се получава? Значи пак същите нашите ямболски работници метат града, парите отиват в сливенската фирма и се реализира една голяма печалба, която в последствие изтича в неизвестно къде и в какви посоки. Ако тази дейност се осъществяваше в Комунал Универс, реализираната печалба нямаше да може да бъде открадната. Така реализираната печалба се открадва и тази печалба никак не е малка. Тя е точно толкова, колкото е дейността на дружеството. При 1 милион и 100-200 хиляди лева възложена задача на година, печалбата е над 600 хиляди лева. Това означава, че тяхните разходи са 600 хиляди лева и правят печалба 600 хиляди лева. Тези пари в продължение на 3 години и половина са над 1,5 милиона лева. Тези пари просто ги няма. И тези пари са събрани от нас, от данъкоплатците, за да метат тази сливенска фирма, да мете и да почиства нашия град. Всъщност, съвсем една елементарна сметка ще направя, за да могат и хората да го разберат по-добре. Ако един човек е платил 100 лева за такса смет, 50 лева от тези 100 лева стават печалба на сливенската фирма, на съдружника на Георги Славов. Всъщност става едно прехвърляне на работници от фирма в фирма. В момента е същото. В момента друга фирма е спечелила метенето на Ямбол и отново същите тези работници от сливенската фирма ги преназначават в новата фирма, която е спечелила. Тази фирма, не знам точно името, доколкото знаме е собственост на Екобул пак, но това е друга тема. Тази тема на този етап няма да коментираме. Искам просто да кажа какво стана с оранжерията на Комунал Универс. Оранжерия, която се затревяваха всички тревни площи в града, тази оранжерия в момента няма. Намира се по пътя за Веселиново в ляво, когато пътувате към Веселиново. Просто я няма, просто беше ограбена, разграбена. Значи те в момента Комунал Универс са го унищожили като фирма. Тази фирма за 4 години те я унищожиха. Добре, почистващата фирма, как трябва да се управлява, за да работи добре за Ямбол? Почистващата фирма редно е
да си бъде точно общинската фирма, която както си беше дълги години. В този вариант може да се оказва пълен административен и финансов контрол на тази фирма. Така беше. Но за да няма контрол и да могат парите да изтичат, дейността се прехвърли в частна фирма и пак казвам фирма свързана с бивш съдружник на кмета на Ямбол. Това просто е брутално изнасяне на бюджетни средства и то конкретно средства на данъкоплатците от такса смет. Много са истините. Много са истините и те са казани и продължават да се казват, но преди малко с вашия въпрос се сетих за нещо, което не е казвано, което на фона на милионите кражби е по-малко, но е страшно просто възмутително. Споменахте за сметопочистването. Сметопочистването преди се извършваше от извинявам се, не сметопочистването, а снегопочистването. Се извършваше от комунални версии. В рамките на 10, 15, 20 хиляди лева за сезон, за цял зимен сезон. В момента се извършва от фирма, която е собственост на небезизвестните Батко и Братко, на която се плаща само за дежурство по 50 хиляди лева на сезон. Така е заложено в договора. Само за дежурство. Значи хубав, слънчев, февруарски или мартински ден, може да бъде януарски, температури 20 градуса, общината плаща за дежурство примерно в рамките, да речем, на 500 на 600 лева за този ден. И това е залегнало в договора. Всичко това може ли да се избегне? Може ли да се поправи? Всичко това може да се поправи и аз считам, че нашия кандидат за кмет, който доказа с работата си в Общинския съвет своите качества на честност, на неподкупност и на непримиримост към кражбите, би свършил перфектно работата за нашия град. А вашият кандидат за кмет? Господин Наско Стефанов. И номера на бюлетината да ви 23, разбира се. Добре, благодаря ви за този разговор, господин Петров.